Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще гледате GTA 5 паркури с шамари. Който падне, яде шамар. Разбира се, ако искате още подобни видеа на GTA, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че имаме нов влог в влог канала. Ако не сте го гледали, линк към него ще може да открите долу в описанието или на пиннатия коментар. А сега ви пожелавам приятно гледане. Този път екшън камерата работи и ще имаме по-добра гледка. Айде, Ангеле, този път той е първи, защото миналия път читваше от това, че беше видял вече терена. Ама пак ще го бие. Няма да се измъкнеш. С H21. Е, това е много гадно. Айде да те видиме. Пречувствам, че ще правим тук лоурайд. Охо-хо-хо! Не само лоурайд. Няма да завърши. Айде да те видиме. Сега не трябваше да падам, не? Да. Иди. Мале. Давай, Ангеле, ти си. Аз като гледам как тръгна, вече ми става лошо. Сега не знае на къде това да хване. Това ще е много хард. С тази клавиатура. Е, що бе? Виж, поне имаме мишка за разлика от преди. Апгрейдваме се. И преди имахме мишка, бе. Нали помни, че аз се дадох. Нямаше май, нагоре си. Ще ти го броя. Сега ще респавнеш, нали? Ба, се това няма. Не се зачитва. Не се зачитва. Ох. Гледате ли как пада? Удри! По таз кратуна! Опа! Нещо имам да ви подсетя. Именно за моят код в WinBet. Ако го използвате и сте нов потребител в техният сайт, ще имате възможността да получите първоначален бонус до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50 лева и при трети отново до 200. Освен това получавате и награди, които са безплатни врътки на определени игри. Пак напомням, това важи само ако сте нов потребител и разбира се, не играйте казино ако сте под 18. А сега ви оставям с видеото. Тук ще, ако не посинееме, тук е направо за до вечера. Е, това е лесно! Аз помислих, че го видя това и се зачуди защо не го засили. Ле за малко! Добре, добре, добре. Има още доста. Е, сега ще ти разкажем ли играта. Няма... Давай другата буска според мене. Чакай, ма как да ти я завърта? Е така, обратен шамар. Той се викаше цигански, нали? Ела. Не да знам. Аре, газ. Оле, ле, майко. Минаваме това по-бързо. Трябва да направим подобно нещо, само че с предизвикателства. Леле, за какво съм човек? Ето как ми бърза. Ама ето тук вече няма ми вържават. Човек, ти изяда 50 шамара вече. Давай нагоре, усещам, че ще паднеш пак. Това не мога да го правя. Добре, аз... Накрая ще му забържа някое суполче. Такова чувство имам. Аз не мога да карам направо, пък... Чакай, ти падна 4 пъти, да ти ги броим. Че миналия път изгубихме бройката. 4 или 5 пъти. 9! Е, нищо, победителя ще бъде определен след като обработя видеото, че... Забравих да броя. Какъв ще заломе този път? Е, миналия път имаше ли? Май имаш. А, имаше май дюнер. Да, нещо такова. Е, аз в момента не съм гладен. Е, аз съм гладен обаче. Отиваме да дадем после, нали знаеш? Добре, ти черпиш. Ага. Излагал си се. И сега е чекпоинта. Не знам. Е, той беше навътре май. На там сочи. Ето, нагоре ти е. Ей! А, его бе. Добре, че съм аз. Без газ, дали ще го направиш? Не! Няма да стигне. Всеко? За 3 минути си паднал май 6-ти път вечер. Респавам. Еми, респавамаш? Мале, това как се чу... Не знам, ама усещам, че... Ще го зачервим хубаво. Ма виж, то не иска! Така е, като не знаеш да кажеш. То. Я тихо. Чакай сега, ако гръмнеш, пак се брои за падане. Не, не. Добре. А, това тук е лесно сега. Я, колко чекпоинт е състезанието?
28, да, в принцип е кратко, в смисъл нещо средно. 5 шамармани. Мислих, че няма да го видиш. Не знам, повече от 5 са. 6 или 7 вече си изял. Това какво е? Не знам. От това не го очаквах. Добре, тук е малко на късмет. Ако те беше изстрелило на криво, охо. Охо. Няма проблем, ти е бил мен. Тия ги умее. Чакай, дай другата, че... Ма аз така не мога... Завърти се насам още. Този... Размина ти се, не ми беше удобно. Все такива да ги биеш вас, все такива. Ей, добре, направи го. Чекпойто, бе! Ааа, не го взех! Стави. После сещам колко по-лесно ще ми бъде. Но вече ми е жал да го бия. То в началото му ги изгърмях такива по-тежки. И сега вече... О, е, това ще бъде сега много интересно как ще го направиш. Първият път, гледаш? Добре. А, хлъзна ми. Добре, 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 добре. Тук нагоре сега има спирала. Е, ти е най-ги мразен. По принцип и аз. А! Леле на косъм. Лоурайд виждам. Но този трябва да бъде лесен. Това тук, ако е спреквърляне, аз предавам да спрем да играме. Не. Ей! Аа, за его. Да, споко, споко. При взимане на чекпоинт и падане след това не се бият шамари. От миналия път си го имаме това правило. Ама тук, ако гръмнеш, ти завърта един. Усещам, че аз... Аз имам идея. Човек, аз няма падна нито един път на това. Добре. В смисъл, не, айде да не казвам голяма дума, но поне един път ще падна. Е, ще го скочим за мен. Ето на тия нямаш избор са. И си изсипе като чувал с картофи. Защо беше това? Чакай, може да не е тема. Не гледаш? Йо! Не го ли видя, аз... Не! Веднага се уседих, какво ще направиш? Ама вика, маре си мълча това път. Преди ти помогна. Си хиена. 6 минути, световният рекорд за това състезание е 4 минути по принцип. И прочел и описанието. Е, разбира се. Аз затова се зачудих дали той да пусна, че ако го минеш твърде бързо, ама... Аз съм играл. Айде. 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 Можеш да сейвнеш. Можеш да сейвнеш. Мале! Бах ти мързията. Бах ти мързията. Няма да коментирам. Това сте фигурис момент, бач. Така. Погледай се внимателно. Ага, погледах се. Така. Това за теб. Я да го видим сега дали ще се изтресе. Това е някъде преди финиша вечер. Опаля. Това ще бъде дълго обаче. А, не. Кой е това, бе? Споко, бе. Няма препятствия. Направи го. Добре, още едно такова. Директно този път продължава. Аз съм като коментатор на футболен матч. Писам? Мале! Това беше яко. Можеш да се провалиш тука и ето го финиша. Сега ако гърна мата. Няма лошо. Няма, аз съм професионалист. 7 минути и половина. И два пъти по-бавно от световния рекорд, тъй че... Не интересува. GG! Мой ред е. Има няколко места, на които мога да падна и единствената причина, поради която бих паднал, е факта, че играя на плитка клавиатура и на лаптоп. Всичките му падане ще са оправдания, от това ви казвам. Да, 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 да. Ама аз пак ще си му биеш, амар, така че. Я да видим сега какво ще стане. Опаля. Първи лоурайт, ти тука падна преди. Да, защото не знае какво се прави. Няма проблем. Сега това не мога да седиш. Тос пък. Казвам ти, първо страйвам го. Направо ще бия световния рекорд. Няма да спирам. А тук вече имах тъща мара сигурно. Да, между другото. Ау! Не, това ще е гадно.
Оп. Е, сега. Добре, тук го изтървахам. Твоите бузи как пляскат обаче. Айде, тук ще върнеш. Оп. Другата ли буза за вас? Не, тая, тая. Ааа, как трасе. Да му се не види. Абе, тая класа няма мощност, бе. Айде, Васко, дайте път за щастие. Защо няма мощност? Шуткача! Абе, ти ми закаташ и врата и всичко. Не би, дива, как? Добре. Васко, стига. Писнаме ти ми. Три пъти паднах на едно и също. Ужас. Аз ви казвам, че това става. Чакай, чакай, първо искам да се... да си застара тука. Ди, ди! Аз толкова силни ли ти ги пи, бе? Повече, няма, повече, няма, вече е, ба ти малкия нещастник. Направо ми стръмна ли чицето? Чакай, чакай! Не, моля се, стига. Дай ми един шанс. Един шанс. Циганския. Айде! Няма да плащаш ли? Добре, бе! Защо не мога да мина на такова нормално? То това дори не е трудно. Арде, Васко, веле-ле! Пет шамар! Пет шамар. Браво, ясно един добър. Иди, нещо там. Пет шамара. Да, за едно нещо, нямам думи. Нямам думи. Саш, имай шести. Защо ми не ги на едно тупо нещо се... Винче, аз тяма да пада, не. Аз ще бия за този рекорд. А! Добре, повече няма да падам. Пет чамара заминаха за едно. Ох, мале. Човек, направо ми се насълзиха очите. Пати шамарите ми да би мизерника. Аз като казах, че този път няма да ще ти едно. Ще видиш ти. Ще ти го върна аз на тебе. Май, не искам да падам повече. За следващия епизод. Направо ще го изгърма, така ми казвам, че... Добре, тук знаем, че сме с пълна газ. Ти падна повече от 10 пъти. А, напротив. Да, да. Няма да го целим. Ще го оцеляме. Ще го оцеля! Ще го оцеля! Не, Дейвид. Yes! Значи, от къде искаш, какво? Пак не ме оцели, добре. Най, стига, бе! Е, добре, това беше на късмет, човек! Аз как мога да направя колата да падне там? На къде се беше ударал? Ми не, то колата подскачаше, там беше проблема. Чакай, значи... Е, на половината съм, даже повече от половината. Аз си викам, няма да падам, да. Нищо е, сега вече няма да падам. Чакай да чукна на дърво. Чукнеш камерата, бе. Спокойно, бе. Как се разтреси? Сложили сме я на професионален статив, просто сме я подпряли. Носи ей такъв статив за една малка камера. Дори дето не е за камерата. Абсолютно, бе. Е, това е много лошо. Добре. Това е джалната, какво изтрайнахме. Не, как ми се дръпна, леле. Много бързаш. Ай, още един. Е, стига! Нищо имаше едно. Този малък бордюр. Свиквай ми. Е, това тук сега е малко под въпрос. Тук на тебе ти върза. Напротив, ти си го направиш честно и почтено. Оп, айде. Ооо, се изям! Как му пляскат на него бузите обаче? Почти съм червен. Тама за до вечера. Още един? Не. Сейгнах. Е, това тук сега е много гадно. Спиралката? Да. Завъртя се сама! Айде сега, завъртя се сама. Вече не ги броят 9 и 10 ли станаха? Там някъде. Ще закуба? Защо да го подцених? Не, майко! Стария Shadow Hex се загубил форма. Не съм играл паркур от много време.
Не съм, то просто колата пада. Ай сега колата пада. Плюс, че тука нямам нъмпад. И въпреки това съм паднал по-малко пъти. Напротив, даже вече си повече. Не. Е, тука вече май няма къде да пада, ти от тука май повече не пада. Помниш ли дупката? А, е, чакай малко, аз я знам дупката. Преписват гъде. Така. Е, тука е дупката. Мале, трябваше да си взема и клавиатурата. Е, какво като се забия? Тука това го заобиколи. Айде! Добре, това не го знаех! Айде! Ебати с мамата! Това не беше честно. Се направите ли как да скочи? Не, да не скоча. Аз също да разкоча. Чакай, че вече забравих какво правя. Ох. Девид. Чакай, че направо нервите ме фанаха. Ти тука сейвна много мазно, между другото. Мога да карам просто. Не. Аз ще го направя това по възможно най... бамня начин. Не, костенурката. Е така, бавничко. Айде бе. Бавничко. Няма да стане нищо. Айде, добре, малко ще засинем. Чакай, че! Губя контрол! Ще седеш. Е, няма какво да направя. Аре газ! Газ де? Това го правя само без пирачка. Ти тука май падна един път. Не, не съм. На следващото падна? Или не падна? Не съм падна никъде от тук надолу. Май. Ох, тук имаш едно гадно сега, което... Ако не ми върже, ти го фърст трайна, защото ти върза. Е, това тука. Ето за това говоря! Еба ти късмета! Въпреки, че не го знаеше... Той как се върви? Дори го направих по-лавно от теб. Аз много се забавих. Ма газ бе. Е газ бе, толковата няма душа. Аз имам чувство, че на тебе имаше повече мощност от колата. Тука сега отдолу и вече някъде да падна, GG. Еми 11-12 шамар му става фанател, може и... Е, на тебе бяха толкова някъде. Да, май сме равни. Като си айде. GG. Еми хора, остава само да видим след като работя видеото, кой е изял повече шамари и да определим победителя. Така че надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк, готовно да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!